Здравейте, драги зрители, аз съм EveryBG и днес ще играем Pixel Gun. Да. Днес ще се пробваме да минем първия кампейн. Променили са комикса, което е яко. Така, извинявам се, задето не качвах толкова време. Просто бях по морета и подобия. Бях на море, бях на училище, ту излизаш, ту не излизаш, ту се играе, ту не ти се записва. Всъщност вече направих около 10 видеа и всичките се получиха провал. И да, може би забелязвате, че не съм толкова добър. Това защото не съм играл Pixel Gun от много, ама наистина много отдавна. Може би откакто беше последното видео на Pixel Gun и седмица отгоре. Тогава беше последния път, когато го играх общо взето. Първото е лесно. Здрасти, бос. Готов е, вземаме лузито и продължаваме. Да, да. Така, пак съм с хак, но хакът не е толкова добър, защото Pixel Gun решиха да направят лимит. Ако имаш 40 000 монети, си хакерите кикват от играта. И да, не е най-добрия. Възможно е да направя видео, но ще видим. Хака е антибан, обаче не съм пробвал дали с повече от 40 000 монети ще ма кикнат или не. Антибан ще рече, че даже и да забележа, че си хакнал, това няколко пъти ми стана. Няма да ти махнат оръжията, ще си имаш акаунта, ще си имаш левела. Просто ще ти махнат скиновете и лобито ти. Сещате са. Това базата, запетовете и тея подобия. Аз в момента искам да съм на скулч. Там е истинското предизвикателство. Това са... Това даже и бебе може да ги мине тея нива. И да... Засенах. Дай... Така, сега ще правя по-често видеа. И да, сигурно ще забелязали, че се чувствам по-добре. Вече съм със слушалки с микрофон. И да... Тъпто е, че вече не мога да скипна, когато искам да пропусна историята. Трябва да изчакам да ми я разкаже. Ние да видим. Добре, ще сложа едно вуду. А така. Ако не знаете какво прави вуду сноумена, когато матч само на мултиплеер работи, когато го сложиш и убиеш водосноумена, убиваш и някой от другия отбор. Което е малко OP, честно да си кажа. И... Не съм сигурен дали още има Dual Hawks. Това са тези два пистолета. Много бяха силни, вече не знам. Отдавна не съм играл. Добавиха и едно ново OP оръжие. Името му е Fidget Thrower. Може да му направя ревю, ама не е сигурно. Хвърля Fidget Spinner и вие... как може това да е OP? Но всъщност е OP, защото
Когато целиш, целта ти или започва да кърви, или се подпалва, или се натравя. То всичките са едно и също. И едни такива. Така. Продължаваме напред. Също така го минавам на хард. Ако не сте забелязали. И да. Та пък болница е много малка. Аз съм изигравал кампейна. Получавам съм Obux Code. Ще ви кажа, Obux Code става само за Rocket Jumping, nothing else. Nothing else, ако не знаете какво е, на английски значи нищо друго. О, здрасти. Вампириньо. Яш. Та, да ви разкажа, аз не бях на море с родители, а с приятели от училище, защото имахме, така да го нарека, синьо училище, нали, като зелено просто е синьо, защото бяхме на море. И там имаме един приятел, ще го нареча... Ох, ще го нарека Дракончу, защото се прави бели. И той се купуваше разни пистолетчета. Такива пластмасови с топчета, същите са като Airsoft, ама не точно. И веднъж го помолих да го пострелям и той... Не да го прострелям, а да пострелям с пистолетчето. И той каза, че ще ми даде, обаче нещо не стреляше. И тогава видях за първи път човек какъв е механизмът на тези пистолети. Защото той го разглоби, нещо беше засенало топче. Неговите бяха оранжеви. И да, и пробвах да стрелям и честно казано е много тъпо, предпочитам нърф. И да, продължаваме нататъка. Next. Така, да се насладим на този комикс. Добре, аре, насладихме муса. Тук боса беше много гаден, взимаше от асфалта и го мяткаше по нас. Да, спойлер алърт. Така. Къде са? Да, те са в края на моста, естествено. Ще си взема една монетка, why not? Така, много ме я, че аз се инсталирах късно. В смисъл, свършиха разните евенти за оръжия, като се инсталирах и мафана, голям. Ама наистина голям я, защото имаше някои наистина много готини. И да. Като се познавам къв съм кръг, може да питате най-различни приятели. Например, може да коментирате на Прозълнок. Хей, Прозълнок, EveryBG, кръг ли е? Той ми е най-добрият приятел. И бъдете сигурни, че ще ви каже да, освен ако не се шегува. Сега ще отрепим ето това зомбозо безглавно. Това е буквално да се движиш като глава без муха. Какви ги дрънкам? Муха без глава, ето фърля асфалт по мене и ма боли. Уф, да умре. Умри! Така. Сигурно сте забелязали, че гласът ми е по-различен. Имам и нещо на гърлото, което е супер тъпо.
Да. На интрото, нали, получих коментар. Ще снимаш ли още на No Limits? Need for Speed No Limits. Да, възможно е, ще снимам. Но все пак не е сигурно. Едва ли ще правя евенти, че ще иска да им плащам пари. Аз не съм фен на това. Така, след тази мисия приключваме видеото, че телефона ми е натъпкан с простоти. А АДВ записва много хубаво. Не, наистина, записва много хубаво. И това заема доста място, което е за мен много голям проблем. И да. Също така е възможно скоро да се върна към АДВ. Защото ми беше по-удобно просто към АЗ Screen Recorder. Просто АДВ записваше по-хубаво и исках да пробвам разни неща, обаче АЗ записва много по-малки видеа, което е нещо много хубаво, по-бързо ще се озоват при вас видеята ми. И да, смисъл 11 минути, сигурен съм, че още малко и ще взема 500 мегабайта това видео. И да, в скоро време ще снимам и на компютър, което мен много ма кефи лично. И да, защото любимата ми игра Team Fortress 2, която вече е хипер непопулярната, е за компютър. И да. Скоро ще има видео на нея. Още. Аз вече съм снимал. Докато още бях с Bandicam. Вече съм с друга програма, което мен лично ма кефи. Понеже повече няма да пише отгоре Bandicam, което лично мен много ма дразнеше, защото рекламирам, а не ми дават пари, сетите са. И да, това беше видеото, драги зрители. Благодаря, че гледахте и ще ви видя следващия път.